Вече сме излезали от водата. Всичко точно. Кажете здравей на публиката. От Германия, брат. Сега го кача в тиктока, човек. Kurwa! Курва, мать! Ти да видиш, аре. Fuck! What is this? Чекай малко лесо. Yes, it's a sun! О, манафак. Аз му кръжока пречат ми ръцете. Кръжока пречат ми ръцете с маса. Ти да видиш. Ай. Слушалките? Наушники? Слушалките? О, слушалки. Шака, no! Това е слушалка. Right? Абе, твоите слушалки къде са? I have this. Да, аз да видиш. This and this. Yes, this one. Yeah. Окей. Okay. Пияни сме, ама кото ли? Всичко точно. Yes, it's a sun. Майко! Oh my God. Малко да. Чуваш? Ай. Ох. Покъпахме се, де. Wait for me. I'm a shoe. Чакай да се облече човек. Да фане малко тен, бе. Ти па не разбираш български. О! Алекс! Да легне малко на тревата да фане малко тен. А? Краката му черни, ама той се тупа, разбереш ли? Ти да видиш, яр. Виж как са народили като тия извънземните кръгове. Точно в триъгълник. Тей! Ти да видиш. И другия пингвин It's my life. Малко пияна, ама. Това е нормално. Can you hear me? Ти да видиш. Oh my God. Следи. Look, the system. It's my life. Няма да стане работа. Чакай. Стой, бе! Спираме, пускаме ново.